Fix and Flip стратегията е една стандартна стратегия, която съществува в много браншове, не само в имотния, но конкретно разглеждайки за имотния бранш, това е покупка на имот с цел ремонт и препродажба, с цел печалба съответно. В него може да е, както го правим по български, да купиме имот, който се преустройва, forced appreciation, както казва баба, но всъщност в оригиналния му вариант в Щатите са купували къщи, които са в много лошо състояние, изтърбушват ги, реновират ги цялостно, завършват ги като добавят кухня, електроуреди, отоплителни уреди, цялата тази система, която е важната, напълно завършени санитарни и мокри помещения, така че да може да се препродаде този вариант. Сега в България ние сме си го изкривили. Някои колеги купуват, изкъртват и ги продават. За мен тук варианта фикс липсва в цялата стратегия, а все пак се казва Fix and Flip. Други довършват до ключ. Трети го правят абсолютно по американския модел, напълно по оригинален принцип.